Мен! Стига, много е грозно това, бе. Мен! Много, много грозно мучиш, бе. Мучиш като... Стига, брате! Ей, въздържам се да те убия, братле. Много ме дразниш. Поем си буклук. Здравейте, уважаеми зрители! Завръщам се. Много си висок, бе. Колата изписах от родилното, кола поръсна толкова много. Днеска ще играем PES, новия PES, който е много бъгъв, паче е бъгъв и не можем да направим кариера с него, но всеки път го качваме наново и можем да си играем с отборите, нали така? Да бе, по един чак. Ти от кой отбор си? Аз? Да. Реал Мадрид. Български? ЦСКА. По-силно говори. Той от ЦСКА и аз съм от ЦСКА, обаче дерби, той е ЦСКА Левски или как някои други ще кажат, Литекс и Динамо. Днеска играем един матч, играе единия с ЦСКА, другия матч играе другия с ЦСКА. Обаче аз искам да ги играем на пари. Имаш ли пари? Имам. Е, сега ще си изкарам аз от гардеробчето тук. Аз ще не бе, няма си един като войник тук. Мате, искам да изкараш, а няма да те карам тук да играеш на евро, виж какво става тук, евро, долари, левове, милионер в евро, бате. На по 50 лева, 50 лева на победа. Значи ако първия завърши 0 на 0 или 1 на 1, никой не дава. Обаче при двата матча едната победа се брои за 50 лева. Ако един вземе две поредни победи, дава две по 50, имаш ли? Имам, аре, пускай по 50. Къде имаш бе, бате, ти нямаш 100 лева, бе. Ей, 100 не имам. Колко имаш? 50 лева. Сега ти взема тия 50. Добре, ако те бия два пъти, брат, ще имаш да ми даваш 50. Не мога ме биеш два пъти никога. Хубаво е. Чакай, е тук ще ги взема, защото ти си измамник. Аре, аз ще оставим... Аре, аз ще оставим 20 евро. А, и 10 лева. Не. 20 евро и 10 лева. Аре, да видиш, че съм пич. Ти си с Левски. Аз съм с ЦСКА. Добре. Къде е бонжи гон? Защо Алисол са го направили 61, като той е супер класен играч? Не мога да разбера. Ще води атаката, ама нещо не ми харесва как се го направили. То пач не е лош, ама пач си е направен само за приятелски мачлета. Всеки път го качваме на ново, мене ми писна вече. Кажи на хората, че снимахме и още един епизод, който не беше успешен при някои. То колко време? Колко време играхме, брат? Три пъти играхме, 2 часа тука, фърляхме пари, поне ти взех 50 лева и тогава. Защото губих два мача и ние така или иначе, щом си върви облога си, му ги взимам парите, няма такива. Аз си ги върна. Ти на песа си слаб. Чакай малко. Искам да има откриване, представяне на двата състава. Стартовите състави на двата отбора. ЦСКА срещу Левски. Няма ли се сбият в тунела още? Какъв е тоя съдя? Мангуста. Не, дей да говориш така, ще те смавам един път тук без расизъм. Ама не говори по-силно, бе, бате, ти имаш някаква сценична треска, бе, бате, имам чувството, че не можеш да говориш. Защо трябва да викам, бе? Ма защото хората не те чуват, трябва да има малко енергия в гласа ти, трябва да има, разбираш ли, трябва да има малко живот. Всеки път се чува. В тебе не има живот, има ли живот в това? Нема, нали? Нема и не има. Трябва да викам като побъркам. Естествено, че трябва да викаш. Ето ги сините от Левски, специален поздрав, ако нещо направят за Радомир. За Ники и за всичките лескари, наши приятели, които се ебаваме всеки път с тех. Бусато, Занев, аз не ги знам нашите бебата. Ето и аз не ги знам. Санкарей, Ога, Кейта, Родригес, Алисол, Йомов. Не мога ги, бате, аз по-добре знам Левски. Николай Михайлов, Стаматов, Иванов, Атанасов, Найденов, Симеон Славчев, с него сме играли много пъти в футбол, Юруков, Паулини, Боби Цонев, Насиро Мохамед и Валери Божинов, генерала. Божи го. С Мони Славче сме играли не един и два пъти, съм му асистирал, подавал. Момчето е пич, всеки път поздравява. И аз ги знам по-добре сините от червените. Айде, ЦСКА срещу Левски. Гледай какво става, нашите не може един пас да... Перфектен, феноменален. Често е там, бро. Ма какво ми ти през цялото време ми смучкаш бомбонки тук, искаш нещо друго да смучкаш? Не, това ти го правиш. Ако мислиш, че някой те е чул, тъпите си... Всичко се чува с тия. Не се чува нищо. Да, бе. Аз между другото играх доста FIFA и сега чакай да видим как съм тук. FIFA-та разваля играта на PES. Алисо!
Обръщай се и гол! Вкарвай му гола! Чай да затворим тази вратница. Дали светлината е добре, не знам, тука не съм снимал по този начин. Всеки път се бутам, ете там. Сега играем на телевизор, 4К бат. 4К ги виждаме двойно. Първата възможност е за мен, както винаги. Ама аз съм по-добър. Да, много, биеш от 5000 метра. Толко си добър, че е. Охо! Бой бе, бой бе! Пропуск на играчите на ЦСКА. Кой беше това с топката? Ето го, това невероятно подаване там. Страхотна атака. Кой беше играча? Кейта е това сигурно. Жул Кейта. 71 на 29% владение на топката. Мисля, че още те ми даваш вече първите 50 лева. Удар от тука и трети вече удар срещу нито един Залески, някой пише, но давай. Този някой няма да играем CS с него, в момента имаме друга работа. В момента играме на пари, а щом играме на пари, няма нищо по-важно. Два точно паса. Ще останеш без пари за Коледа. Много неточен пас там и възможно сега Залески. Е, то колко е бавен. Но там Валио Антов, играчът, който е следен от много редица европейски отбори. И сега някои лескари се смеят в момента, като го казвам, но ще видят накрая. Алисон с възможности! Ники Михайлов! Спаси тази топка. Невероятно спасяване на Боби Пероканов. Мама жаба, както биха му казали, както му казва Валери Божинов, мама жабка. Гледай, бате. Мама жабка, спаси. И жаби да те обича, както никога до сега. Малкия жаби жабока, миличкия той. Последни заключителни минути на първата част. Нулево равенство, но по-добрият отбор беше червените. Червените бяха по-добри. Пет удара срещу нито един. Паричките са тука, батко ти ще си ги вземе и ще си оди на кръчма. Аз с малко удари ще бия на всеки път. Да, верно е, че ти си мръсник. Миналия път Хикс ми направи с един удар. Валери Божинов, атаката е много опасна. Паулиньо с топката. Браво на нашите момчета. Санкаре. Подаване към Тяго с глава. Не успя обаче да намери много добре топката. Ъгов удар. Георги Йомов. Санкаре, удар на Санкаре и спасяване на Ники Михайлов. Обаче сега може да стане много опасно. И страхотна намеса на Босато. Страхотна намеса. Първата възможност за Левски можеше да стане супер опасно. Тук нямаше никакво нарушение срещу Мони Славчев. Чай. Ние ще извършим три смени. Енрике, Греъм Кери и на върха на атаката ще играе Синклер. Ти какви промени направи? Даже не знаеш кой вкара. Ти си изключителен тактик, не знаеш Левски. Е, аз от два месеца гледам вече български. А ЦСКА знаеш ли? И Валери Божинов с какъв удар беше. Генерала направи изключителен, невероятен удар. 61-ва минута. Дано да се окаже златна за българите. Но българи няма. В момента има повече чужденци. Енрике е един от тях. Не можа да си спре по-добре топката. Синклер. Айде удар бе, момче! То Ники Михайлов, няма ли да го простреляме вече? Трябва да влезем с топката в вратата, май. Отдалече не става да му вкараме. Санкаре с удар и отново Ники Михайлов. Отново този блестящ, този невероятен Ники Михайлов. Бате, моето, защо не му подадат два паса, бе, човек? Трябва да направя. Айде бе, момче! Пак ли ще спаси това, бе, братле? Това на каква трудно се, бе? Пах ти гениалния вратар, бате.
Малкия жаби, жаби, жабока. Малкия жаби. И сега. Жаби го, перфектен си, нали? Малкия жабчо, чуваш ли? Дан, два, три. Всичко ко тебе буде жаби. Жабета, малки. И сали няма да вкараме? Не. Бате, това си направил 50 лева и спускаме са. И накрая ще вземеш да вкараш сигурно. Естествено, че да. Ма ако има някой, то не има никой. Гледай, бате, гледай, гледай, гледай. Гледай, мога как изпусна. Не, божинка, не, молите се. Каква греда, каква греда, какво нещо, какъв е този матч? Е, бати матч. Май, никой няма да вземе тези пари или аз ще загуба накрая. Тука за малко да загуба, много жестоко. Бате, аз ти изпуснах. Аз направо си ти изпуснах. Но той има още. Има още време. Нема време, бате, дайте продължението до края, бе. Еби му мамата. Ебай коня ти, деба. Ей. Нема ли продължение? Нема, не сме го направили май така. Не знам дали има. Ако има продължение, играме продължение. Искам некой да бие. Нема продължение, бе, брат. Бичка си смешни, бе, ти нищо не играеш, смешни. Е, как да играя, като не мога си подаде два паса, аз опитвам. Аз даже не ме слушах. Бичка си слаб, бе, човек. Да, бе. Ти си мега слабия умрелия играч. Мега умрелия. Ай. Следващия матч аз играя с Левски, никой не е взел 50 лева, нали така? Но аз трябва да се жалявам. Кой бие сега, той ще вземе 50 лева. Ако трябваше играем и трети матч, глупако. Некой трябва днеска да си тръгне с 50 лева, мило. Можеш я с 100. Че аз си пуснем аз генерала, бате. Без генерала не може да излезеш. Стадион Васил Левски посреща. Стадион Българска армия пише тук, на това си е баш Васил Левски за мен. ЦСКА срещу Левски. Чай, че аз съм свикнал с червените, са с сините, докато свикнем. Миналия матч го изпуснахме с ЦСКА, сега играеме с Левски. Айде да видим сега с Левски. Тук имаме фигура. Имаме Валери Божинов, генерала. Не кой да е. Перфектен, перфектен, уникален, феноменален. The best. The best of the best. Yes, no, yes. Бой феноменален! Удар, първи удар към очертанията на вратата. Босато спаси. Аре, тръгнете, бе, аре, бе. Абсолютна засада. Мясках към това черния, ама. Черния ли? Нема да обиждаш, бе. Е, той ти си черен. И аз съм черен, ама ти си ми брат. Е. И ако има нещо, значи и при тебе го има. И аз съм черен. По душа. Твоята душа е черна и злобна. Няма. Те не могат подадат, бе. Въобще не ме слуша къде искам, бе. Гледай, бе, гледай, бе. Гледай какви са аутисти. И няма как, няма как толкова лесно играчите на ЦСКА да преминат. Не, сега са трима. Мони Славчев, моят човек, моя съотборник в много от мачовете на малки вратички преди много години. Орлин Старокин. Айде, Валери Божинов. Боби Цонев. Боби Цонев с възможности. Там имаше някакво задържане за ръката на нашия играч. Нямаше ли как да падне към Боби Цонев, неточен пас, но тук е грешка, много сериозна грешка. Айде, Валери Божинов, много слаб пилешки удар на Валери Божи гола, великият Божи гол, който обаче е по-велик в кръчмите като чили и в Инстаграм. Но е играл за отбори, за които ти само можеш да си мечташ, глупако. Дивовата ми. О, каква грешка! Пореден Найджел Робърта! Валери Божинов! Изостанал е и не можем да вкараме. Няма как. Трябва малко повече да влезнем в наказателното поле на съперника, да опитаме оттам изстрел. Но днеска защитаваме цветовете единствено на сините и сега какъв пропуск там? Ето тук синият отбор извади късмет. Много късмет. Що се прави, момко? И какъв удар там? Не! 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 Браво, Ерики!
Ти си велик, ти си невероятен, ти си изключителен. Мама Жаби е перфектен. Мама Жабка, мама Жаби, най-добрият вратар в света. И сега, Жаби го перфектен си, нали? Малкия жабчо, чуваш ли? Дан, два, три, всичко ко теб да буде Жаби. Ей, добре, защо спе та, бе, братле, бе? Ти нормален ли си, бе? Мамка ти мръсна. Ей, бате, как ще спрат спе та? И сега какво прави? Не знам. Това, бате, ще стане много дълъг епизод. Никой не взима 50 лева. Играеме на пари, но си взима и парите. И хората да пишат, искате ли още дербита между нас? Кои да са дербитата? Кой с кой да играе? Играхме навързано, но какво да направим? По-добре си прибереме парите, да си ходиме, бегаме да си играме. Не можахме да вкараме гол. Миналия път ги снимахме мачовете, имаше голове, беше много интересно, обаче коментатора беше много силен и нищо нямаше да чуете. Това е положението, приятели. Айде, бегаме да си играем. Искате ли още? Пишете. Ще има още. Айде.